нас е удоволствие да ви представим новия проект, по който работим, с заглавието 302. В него сме заложили няколко цели. Първата ни цел, както винаги, е да научим повече за виното. Може би като ученето на нов език, най-добрият начин да научиш повече за него, когато се потопиш в средата и атмосферата му. Затова целта ни е да научим повече за виното, докато правим вино. Като втора цел, искаме да се поставим на място на винопроизводителите, за да бъде възможно най-реалистично от това. Ще вложим собствени средства, време и усилия в процеса. Ще разгледаме нещата от търговска гледна точка, т.е. абсолютно всичко, което е необходимо да се определи за един подобен проект, от концепцията му, през бюджета до финалното му реализиране на пазара. Но това е единственият начин, по който можем да минем от другата страна, да се поставим на мястото на хората, за които пишем, да се сблъскаме с същите проблеми и радости. Надяваме се да сме изправени пред същите решения, които те взимат ежедневно. Освен това ще им дадем възможност те да опитат нещо, което ние сме направили и съответно да реагират. Надяваме се положително. Както им идва отвътре. Но важно е да кажем, че искаме да създадем един изключително качествен продукт, който да бъде на изключително справедлива цена спрямо труда, който е вложен в него. Проектът наистина ще отнеме много време, около 2 години. Искаме тези 300 бутилки да дойдат от една стандартна 225 литрова бъчва, което означава, че виното, което ще създадем, ще отлежава на 1 година в дъб. Сега може би е да кажем, че месец март 2015 започваме. Покажи бутушите. Купили сме си вече оборудване. Оборудването е на лице. Лятната версия не ни се мисли. Но сме обезпечени. Остава да ни направят инструктаж по безопасност и да тръгваме към лозето. Шегата на страна, ще трябва да прекараме много време на лозето и след това в избата. За сега дори е рано да говорим за избата, защото пред нас е целият сезон, в който ще наблюдаваме реколтата и ще треперим на нашите малки редове с грозде. Третата заложена цел е да подкрепим хора, в които вярваме и които правят виното, продуктът, който обичаме. Като всичко, което правим в Еносиасти, искаме да покажем положителната страна на индустрията и се надяваме да научите нещо ново, докато гледате малките ни серии. И да се забавлявате с нас. Дано! Защото иначе ще се забавляваме само ние. Което е нещо. Можа да не запишеш това, къде ти се получи. Нищо там го има. Които пишат за вино. Какво? Трета цел. Като хора, които